Постоянство с Тони Тончев. Ай! Здравейте, приятели! Почваме нашия подкаст, както винаги, с обичайния ритуал паленето на Пало Санто, за да изгоним злите духове. Така, малко да разкадим обстановката. И така, на гости днеска съм ви поканил Жоро. Той ми е братовчет, обаче може ли, Жоро, ти да дадеш малко бекграунд за нашето запознанство и за себе си, като цяло хората да добият представа откъде започва нашия разговор? Не знам, ти тук що запали някакви свещи за духове, ама си поканил един дявол в студиото. Това значи ли, че трябва да си хода вече? Това ще ти кажа, като го запаля това да не избягаш сама. Няма страшно. Всеки... Има една приказка. Всеки светец може да стане грешник и всеки грешник може да стане светец. Нещо такова. Сещаш се за коя говоря? Не съм го чувал, ама може би си прав. Не знам. Харесва ми как звучи. Ами ако трябва да се представя с няколко думи, определено аз не съм светец. Жоро Марков, по професия геолог, по призвание приключенец. По приключенец. Ако трябва да се опиша, съм по-скоро авантюрист, може би дървен философ. Обичам да си размишлявам за живота. Харесвам приключенията. Работата ми е приключенска. Не знам, ако трябва да се опиша възможно най-кратко, бих казал див необуздан селянин с големи мечти. Добре, откъде се познаваме с тебе? Нали, и аз съм братовчери сме. По кръвна линия на майка ми сме първи братовчери. Да, за хората, които не знаят, ние сме израснали заедно, аз те познавам от 29 години, откакто съществувам. Да, и аз така. Да, така че знам всичко за тебе, ти обаче едва ли знаеш всичко за мен. Не. Трябва да има частица мистерия. Аз това винаги казвам на хората. Аз съм за вас като творена книга, но има неща, които не са написани с думи. Така че никога няма да бъдат достъпни за човек. Аз също си имам сходен цитат, в който казвам, че всеки един човек, който срещне в живота, допълва нещо в личната ти книга и съответно и ти оставаш някакъв отпечатък в него. Добре, тръгнали сме на темата книги. Ако трябва да назовеш заглавието на твоята книга, която е за твоя живот, как ще я кръстиш? Моята книга на моя живот? Да. Не съм се замислял. Може би романтична комедия. Романтичната комедия. Живота ми е изключително как да го кажа, романтичен и комедиален. Аз винаги гледам щастливата страна на нещата. Защо пък романтичен? Аз пръвно, това е нещо, което най-малко обвързвам точно с тебе, нали, романтичен. Знам, що не изглеждам ли? Развратен ли изглеждам? Не, знам, че си дълбока душа, знам, че си разкрепостена личност, знам, че си експериментатор, но романтиката я свързвам с някаква мекота на душата. Обаче при тебе е много дълбоко заровено това нещо. Това е моето наблюдение. Не знам защо не успяваш да го видиш, но аз бих се определил по-скоро като емоционален и чувствителен човек, отколкото умен и разумен. Да, съгласен съм с това, но романтично... Романтично не го обвързвай с това между отношенията между мъж и жена. Точно това го обвързвам, окей. Значи романтичен екзистенциализъм, т.е. романтично гледаш на света. Абсолютно. Окей, добре, тогава съм на 100%. Винаги да е красивата страна на нещата, дори в някакви лоши моменти, ако трябва да съм честен, да взимаш благото от момента. Не само с жена срещу тебе, ами от живота като цяло, да. Романтичната страна на нещата. Добре, защото веднага аз, нали, романтиката, тази дума е свързана между партньори и оттам и заключението, но така обясни. Не всичко е свързано с жените. Значи, как беше името? Романтика и комедия. Романтична. Окей. Абсолютно. Коя е последната книга, която прочете? Или четеш в момента? Която завърших, беше на Стойчо Керев.
първата му книга. Не мога да си сетя заглавието. За масоните, за тия неща, мисля, че... Да. Беше конспиративно ориентирана. Става въпрос за всякакви неща. За масонства, за братства, за извънземни. Може ли за примерно, ако можеш да синтезираш едно нещо, което си научил в книгата, което ще ти остане примерно да си осъзнат за него в ежедневието си, което, нали, ще остане с тебе? От тази книга? Да. Ами, какво мога да синтезирам? Може би това, че е добре във всичко, което виждаш и чуваш, да пораждаш някаква критична мисъл и съмнение. Защото нещата не са винаги такива, каквито изглеждат. И често сетивата ни заблуждават. Да. Било то зрение или слух, или ако ще обонянието дори. Добре. Може би с 2 думи това е. Ти на хората обаче не каза... Ще позволиш само да си сложа очилата, защото прекалено много светлини има тук. Топ-G! И преди да сме се развихли в житейски и философски теми, ако позволиш, съм ти донесъл един подарък. Да, разбира се. Искам да ти го дам сега. За първи път ми носят подарък. Опа! Така, това е нещо, на което аз лично много се кефя. Знам, че ти също си паваш по такива глезотейки. Надявам се да го оцениш и да ти допадне. Така че много благодаря. Топ-джитата пушат пури, не пушете други неща. Насладете се на една хубава пура с добра компания, с чаша кафе или с нещо друго, може би нещо в бутилка. И сигурен съм, че ще го оцениш. Със сигурност. Доста време ще я пуша и ще си мисля за тебе. Добре. Те такива ми дават зор по принцип. Да. Сега, аз от вчера, от нашата среща си мисля за това, което си говорихме. Откъде дойде тази идея? И защото си помня, най-много, като си го задах този въпрос на себе си, викам, хубавото е бил в Косово, видял е нагледно в мюсюлманското семейство как стои, каква е иерархията там, каква е традицията, че мъжете са единни, става въпрос за братството, нали? Откъде идва тази идея в теб, че в днешно време трябва да бъдем братство и че, защото днеска започнах деня си с всеки ден в дневника спиша мисъл на деня. И днеска мисълта на деня, която ми дойде, беше братството. Загубената сила на 21 век. Ами, нека започна малко от по-далеч. Пак ще спомена една друга книга на Стивън Кови. Добре. 7 навика на високоефективните хора. В една от неговите глави той споменава за 3 етапа, през които минава всеки един човек. Първо, като се родиш, ти си изцяло зависим. Зависим си от хората около тебе. Втория етап, започваш да се осъзнаваш и започваш да се бориш за независимост. От всякакво естество. Физическа, финансова, времева, каквато щеш. Повечето съвременни мотиватори, коучове и така нататък наблягат именно на нея. Добре. Но има и трети етап, който се нарича взаимозависимост. И хората много често го бъркат с използвачество. Обаче тук не говорим за използвачество. Използвачество е когато аз взимам от тебе, но не ти давам нищо. А взаимозависимост е когато аз ти давам, защото зависи от тебе и ти също ми даваш. Имаме взаимозависимост. Тоест взаимно сме зависими. Абсолютно. В хубавия смисъл на думата. Да. Чакай момент, само скоба. Взаимозависимост е как работи бизнеса в наши дни. Ами, да, може би е добре да се прилага там. Не съм сигурен, че се прилага на 100% обаче. Добре. Не съм бизнесмен, не съм минал по този път, не мога да кажа. Взаимозависимост, мисля, че това трябва да е основополагащо за братството, което ти казваш. А в Косово не съм видял точно братство, но това, което ти спомена за иерархията, определено там е патриархат. В мюсюлманството те живеят малко по турски тертип. Мъже е главата на семейството, последната дума е неговата
и всички се съобразяват с него. Аз си мисля, че и преди в България е било така и дори... Да, преди 30-40 години може. Ама не, дори в наше време, като сетиш на Великден, примерно, като се съберем фамилията, горе-долу е същото. Реално жените готвят цял ден, мъжете, примерно, отиват там на агнето да направят скара-мара нещо, ракия, събират се, жените постилат масата и се местят другата стая, мъжете седят, нали? Да, дето се вика man stinks and woman stinks. Да, има някаква така роля и точно това си мисля, че в България сме го запазили все още тази роля. Жените да си правят женските неща и мъжете да си правят мъжките неща, докато виждам, че сега се пропагандира точно това. Жената да е като мъжа, тя да ходи да коли агнето едва ли не, що да няма равенство, нали, феминизъм и някакви такива неща. И съм съгласен и не, защото смятам, че ние винаги сме били една толерантна държава. Никога не сме принизявали жените по-ниско от мъжете, винаги се чува от тяхното мнение. Жените имат право да бъдат като мъже, нали, да им плаща им са по-малко, равни права, това, пък нали, когато е така, когато им отърва, трябва да сме равни. Обаче, когато не им отърва, мъжете трябва да са си мъже, нали, жените да са си жени. Нали, като някой те нападне на улица, също жена ти не скочи да те защитава, примерно. Нали? Аз лично нямам, извинявай, че те прекъсвам просто докато ми върви мисълта. Аз лично нямам нищо против, нека го правят. Просто светът е дуалистичен. Да, точно така. И има неща, които подчертават женската природа и неща, които подчертават мъжката природа. Ако си жена и правиш мъжки неща, това ще подсили мъжката ти страна на нещата. Съответно ще станеш непривлекателен за същоположния пол. Те би ли те привлякла жена, дето пие повече от тебе алкохол и ходи се бие по улиците? Значи за мен е само като видя жена да пие бира и край, приключва играта. Аз не знам, малко по-семпл, да, ги виждам нещата. За мен мъжа е разума, жената е емоцията. Тя е сърцето. Може ли да... Защото го имах този разговор с една колежка и тя ми каза, нали, явно аз съм много мъжествена, кои са качествата на една женствена жена. Може ли да чуя прено твоите 3 качества, които определят една жена, нали, като женствена? Защото, знаеш, има жени, те са просто жени, но са в женско тяло. Те са мъже по държание, по начин на мислене, на разсъждаване. И има мъже, които са мъже, но са жени в мъжко тяло. Тоест, те са по-женствени, по-емоционални, нали, чувствени и така нататък. Да, разбирам. Може би това, което споменах, че трябва да вършиш определени неща, за да подчертаеш природата си. Кои са тия 3? Дай 3 определения, кои, примерно... За женственост. Да, за женственост, да. Мен лично най-много ме блазни това в жените, да видя женското поведение, което е грижовност. Okay. Женската грация. Грация, какво значи това? Да ходи грациозно, да се движи по някакъв начин. Жените имат определено излъчване. Да, разбирам. Нежното излъчване, което... Не е грация като не вътрешна душевност, а просто грация като начин на поведение. Дали като влезем в една стая, как ще направи помещението. Харизмата на жената, тя си я носи със себе си и качеството да дават любов. Аз мисля, че те са много по-топли от мъжете и много повече могат да дават. Ние сме доста по-дървени в това отношение. Нали, ако видиш как една жена се грижи за едно бебе, да кажем, или куче, ако щеш, мъжът е доста по-суров, доста по-строг, може да го остави гладен, примерно, за 3 дни, защото е забравил, но жената не е така. Тя ще се погрижи да му е окей на детето, да е добре нахранено, да му е топло, всичко да е наред. Там за защита и бащата може да се намеси. Но женската ръка трябва да се намеси в възпитанието. Даже има един цитат, сега се сещам. За да ме разбереш колко е важна ролята на жената да бъде жена, това е съществото, което дава живот. Ние мъжете импрегнираме. Ние можем да задвижим процеса, но не сме тези, които раждаме. Та цитата е: ръката, която люлее люлката,
е ръката, която управлява света. Окей? Добре. Това само по себе си може да ти даде представа за това колко власт има жената. Защото ти си излезнал от майка, аз съм излезнал от майка и начина, по който тя ни е подготвила за света, зависи това как ще се движи света. Нали ме разбираш? Да, напълно. Жената трябва да е жена, мъжът трябва да е мъж. Той трябва да е воин, трябва да воюва с подобни. Ето, примерно, давам ти пример с себе си, където, примерно, аз съм отгледан предимно от майка ми. И до 23-4 годишна възраст, примерно, си мислех, че баща ми е причинителя за страданията в живота ми, за това, че нямам, примерно, някакъв успех, за това, че вътрешно не се чувствам добре и така нататък, но тъй като аз съм мъж, претърпях своята трансформация, психотерапевт и така нататък, стигнах до извода, че с цялата любов, която е искала и майка ми да ми даде, по този начин и тя ме е възпряла от това да разгърна мъжката си сила, защото, знаеш, жените искат винаги да ти направят комфортно, да ти направят уютно, да ти подредят след тебе, да ти съберат дрехите от земята, ако не си ги направил. Докато примерно ти го каза, мъжката сила, мъжката фигура е по-строга, по-ще подложи на дисциплина, на страдание дори, но в крайна сметка това ще е лошо в момента, но после, когато стане време да си сам и отговорен, ще ти играе добра роля. Така че, мислиш ли, че майките може би твърде много вливат конкретно в синовете си и ги превръщат в по-меки, когато се стигне до реалния живот? Да, мисля го, да. Не случайно имаш и майка и баща, за да могат и двамата да ти влияят по някакъв начин. Да. А ако си отгледан изцяло от майка си и не си имал баща, хипотетично да си го представим, тя ще те оформи по такъв начин, който тя вижда света. Точно ще направи някакъв благ мъж, да ти угажда и така нататък, ама това може би те усъкътява в бъдеще. Точно така, и ти да угаждаш на жените, нали? Да, малко или иначе според мен те усъкътява. Защото тя ще те моделира като мъж по нейно желание, така, но същото време на пазара, когато излезнеш и жените трябва да те оглеждат, те не търсят такъв мъж. Точно така, това исках да кажеш. Така си го представям аз. Той е точно така. И аз стигнах до това прозрение. И мисля, че това е истината и проблема е изцяло техен. Аз хвърлям топката в тяхното поле, защото в полето на жените. Защото те моделират определен тип мъже, а после се оплакват, че няма мъже. Няма мъже, да. Те са хората, които диктуват. Аз обаче тук ще ги защитя жените, защото мисля, че като мъже ние имаме една шибана отговорност през целия си живот да носим отговорност за всичко. Това мисля, че това описва целия ни живот, така че да, вярно, примерно майка ти те отглежда с цялата си доброта и любов и подкрепа и закрила и ти казва, трябва да се отнасяш добре с жените, да им правиш комплименти, да им подаряваш бла-бла-бла, отиваш в реалния живот и разбираш, че жените всъщност обичат да бъдат малко подигравани, връзвани, по-грубо поведение, да не им се обръща толкова внимание и така нататък, цялото Red Pill community. И все пак е отговорност на мъжа, защото жената тя просто съществува, тя е там да бъде красива, да бъде като допълнение на мъжа и мисля, че мъжът е отговорен за себе си, когато стигне в осъзнатата възраст, да каже, окей, чакай малко, аз съм възпитан като едно гейче. Време е да се взема в ръце и да променя това, ако искам да имам успех при положение, че виждам, че тази схема не върви. Като има изключения, знаеш, винаги има примерно жени, които са по-доминантни, по-мъжкарани, те пък се намират по-нежни мъже, които са по-женствени. Не съм много съгласен с тези начина, по който го представиш, защото мисля, че прекалено много внимание им обръщаш. В смисъл, опитваш се някакви етикети да слагаш, жените са такива и мъжете са такива. Аз мисля, че ако подчертаеш собствената си природа, без да си обременен и да следваш някакви стъпки, ако подчертаеш себе си,
те сами ще си дойдат. В смисъл, ти излагаш едни качества, едни хора те гледат отстрани, харесват ти качествата и искат да имат интеракция с тебе. Да. Не мисля, това ми хареса защото аз точно така си го обяснявам, да изчистиш всичко, което не е твоята природа и да оставиш твоята природа да излезе наяве. Точно така. Ти трябва да решиш първо твоите проблеми. Ти не мога да мислиш какво мисли тази жена отсреща, ако си я харесал. Ти гледай да решиш своите проблеми. Да, това и аз имам предвид, че нали, човек трябва да почисти ненужните неща, за да остане само най-ценното. Нали? То е, както абсолютно, има един ти имаш определени качества и определени хора ще те оценят. Мъже има нужда от страдание. Мъже има нужда от страдание, защото той е и скулптура и скулптурата. Нали? Да. Мисля, че това е филма, който искам да опиша. Или не, че трябва да отделяш вниманието си върху неща, които не зависят от тебе и нямаш сила на това, като например какво ще си кажат хората за тебе или тази жена как ще реагира. Аз мисля, че човек трябва да развива своята стойност и вътрешна преценка и да е окей със себе си и по този начин ще намери хора, които са окей с него и тия, които не са окей с него, просто ще се продължи пътя. Абсолютно, да. Абсолютно съм съгласен. Пак ще цитирам Стивън Кови. Какво казва той? Много мой любим автор. Ами той казва, че трябва в момента в ежедневието хората са адски забързани. Okay. Просто дори докато си ходиш по улицата, спри, замисли се малко и се огледай, начертай в главата си един кръг и си помисли ти върху какво можеш да влияеш пряко. И всичко върху което не можеш да влияеш, го изкара извън този кръг. Тоест ти можеш на дадена ситуация да решиш как да реагираш. Ако си провокиран, можеш да се биеш, можеш да бягаш, можеш да се опиташ да говориш с човека. В контекста с жените, нали, ако има някакво привличане или ако търсиш някаква сексуалност, не знам. Тоест трябва да разбереш върху кои неща можеш да влияеш и върху кои не можеш да влияеш. Точно така. Аз съм на мнението, че човек може да влияе само върху себе си. Точно така. Това е смисъл. Нещата и да това работиш винаги върху себе си. Това ми е идеята и като цяло и за нещата, които правя някои хора ще кажат, да, ама той няма да се гледа това клипче или тази песен няма да се слуша или нещо правиш и да, ама или какво си. Да, но ти нямаш контрол на това. Направи всичко най-добро според това, което ти можеш да контролираш, според твоите възможности и не бъди зависим от развоя на събитията. Ти тук що даде дефиницията за щастие, според мен. Как? Да бъдеш удовлетворен от собствените си действия, без да се влияеш от другите. Ти си направил нещо, дал си всичко от себе си, чувстваш си добре, доволен си, всичко е окей и си щастлив. Искам да поговорим за щастието, защото за мен щастието е някаква пълна глупост, която е измислена и просто се пропагандира, нали, бъдете щастливи. Първо, за да говорим за него, искам да разбера твоята дефиниция на щастието, за да видим какво е щастието, нали, спрямо теб, спрямо мен и да намерим някъде истината в щастието. Със сигурност за всеки един е различно. За тебе конкретно, нали, не говорим за нас сега тук и твоята гледна точка и какво за тебе е щастието? Откъде идва то? Откъде идва? Да. Аз не знам откъде идва и не знам на къде отива и не мисля, че е крайна цел. Окей, супер. Но мисля, че си щастлив във всеки един момент, когато не си нещастен. Разбираш ли? Защото хората много често Чакай да повторим. Ти си щастлив, когато не си нещастен. Okay. Точно така. Защото когато си нещастен, тогава си замисляш, що не си щастлив. А когато просто всичко ти е наред, ти не се замисляш. И не знам каква дефиниция трябва да си даде за щастието. Някои го обвързват с удоволствието или с радостта. Но аз мисля, че е различно. Аз съм този човек, който обвързва щастието с удоволствието. Мисля, че са съвсем различни неща. Ако трябва да го разграничим, за мен щастието е нещо доста по-обобщаващо и няма крайна цел. Докато удоволствието има начало, има и край. Щастието е един път, който вървиш. Щастлив си, защото правиш еди какво си. Днес готвиш или си направил песен, докато го правиш си щастлив. А не е когато си го завършил, си радостен. Да, точно така. Може би
да, щастието е сбор от радостни моменти. Не знам. Добре. Но със сигурност си щастлив, когато не си нещастен. Това ми харесва, да. Когато си нещастен, почваш да се чуеш защо не съм щастлив, какво ми липсва, какво стана. Какво ми липсва. И хората често го обвързват с материални неща и пошлост. Ама то е усещане. Защото Буда говори, нали, за щастието в буддистските текстове, се говори за щастието. И за мен щастието е нещо, може би това, което ти казва повече към удоволствие, го смятам като днеска ще изям една торта и ще се чувствам щастлив. Обаче после, като се видя дебело в огледалото, няма да съм щастлив. Нали, няма да съм доволен. Тоест, в физиологичен аспект съм съгласен, да. Да, ако ми се случи хикс нещо, ще съм щастлив. Ако не ми се случи, ще съм нещастен. За мен това е щастието, но може би си прав, да, че малко по-обобщаващо и ми хареса как го звучи каза. като ефекта на пеперудата, нали? Ако се случи дадено събитие, ще има даден рефлекс, нали? Нещо друго ще се случи. Или като законите на Нютон, всяко действие си има противодействие. Както ти го каза, сега ще ям шоколади и торти и съм щастлив, а като стана 200 кила, няма да съм щастлив. Ще съм нещастен и дебел. Да, и после ще тренирам, ще отслабна, пак ще съм щастлив, обаче няма да ям шоколади и ще съм нещастен. И съм нещастен. Добре. Така че мисля, че не може да се даде точен отговор на това, но пък е интересно да питаш хората как си представяш щастието. Това, което ти казвам, ми хареса много. Щастието е процес, щастието е път и няма крайна дестинация. Точно така. Когато не си нещастен, аз мисля, че си щастлив. Добре. Аз се определям като един доста щастлив човек. Имам си абсолютно всичко, задоволен съм от всякъде. Не ми липсва нищо. Идва ми сега въпроса на психотерапията, която правихме, питаха, когато откриеш вътрешното си дете, нали? Коя е емоцията, с която най-добре се определяш? И моят отговор беше радост. Коя е емоцията, с която най-добре се определяш и е най-близка до тебе? Не съм си замислял. Може би любов? Добре. Просто обичам да усещам нещата. Не е романтична любов, нали? Не говорим тук за романтична любов. Не го вързвай пак с мъжа и жената. Да. Говоря за любовта към действието. Дори да извършиш нещо, което според обществото изглежда лошо, но ти си го направил с желание, с страст и с любов, това е нещо, което ми харесва. Нещо. Да. А може ли тогава да кажем по-скоро любовта да сложим до нея думата приемане? Приемане в какъв смисъл? Не те разбирам. Любов, нали, и към нея да добавим към значението приемане, удовлетворение. Добре, става, окей. Приемане на обстоятелствата, да. Когато се случва нещо лошо, приеми го с любов. Да. Приеми го, това е, може би, съдбата ти, не знам. Ако вярваш в нея. Добре. Това е всъщност Марк Аврелий, за което говори, и стоицизма като цяло. Те казват да приемаш всяко едно събитие, било то лошо или добро. Ти всъщност не можеш да сложиш граница между добро и лошо. Сега кое беше Мементо Мори или Амор Фати беше точно това, че един вид съдбата си е съдба, нали? Как ще реагираш? Амор Фати. Точно така. Фати беше. И бих ти препоръчал да прочетеш книгата на Виктор Франкъл. Човекът в търсене на смисъл ли? Точно така. Аз съм я слушал. Дай да поговорим за нея. Това е велик човек за мен. Това е човек, който е оцелял след като е бил заключен в Аушвиц, Освенциум, през Втората световна война от немците. Той е евреин. Той отдава много голямо значение на думата responsibility, която е отговорност. Okay. Да. Ако разделиш думата, ти имаш response и ability. Способността да отговориш. Той всъщност, той всъщност говори за това, че в дадена ситуация това ни различава от животните. Нали, те имат инстинкти. Ако някой го атакува на животното, той има два варианта: да се бие или да бяга. Но ти имаш много повече и ти можеш да решиш как да се развие ситуацията. Ако аз сега те накърня... да отговориш.
Способността да отговориш, способността да вземеш решение за дадена ситуация. Реално животното няма отговорност. Той просто има програма, която следва или се бие, или бяга. Да. Едно или две. Се биеш, или бягаш. Да, едно или две. Това са двете опции. Докато ти като човешко същество, аз сега, ако те накърня с думи или физически те атакувам, имаш опцията. Ти имаш опцията или да ми отвърнеш, или да избягаш, или да поговориш с мен, да потърсиш какъв е проблема. Да ме попиташ защо го направи. Да се опиташ да ме получиш или ако си сгрешил да се извиниш. Това ни различава от животните. Тази книга, когато я слушах, най-вълнуващото за мен от книгата беше с човекът в търсене на смисъл и самата психопрактика, която той е доктор. Защото той си е доктор, той си е психолог. Самата практика, която правеше с хората и това, което остана и до ден днешен като... във всяка книга за мен е важно да остане едно нещо поне от нея, което да носиш в ежедневието си. Съгласен съм и според мен няма лоша книга. Хората трябва да четат всеки ден, постоянно книги, най-различни. Не трябва да се ограничаваш в определен жар. И това, което остана е да знаеш защо го правиш това нещо. Човекът в търсене на смисъл, общо взето е човекът в търсене на защо. Коя е твоята мотивация? Защо? И много дълго време, ако спомняш, той в книгата котвата, която го държеше жив и да се справи с всички тия предизвикателства в лагера, беше неговата любима жена. И в последствие неговите записки, които той се опитваше да съхрани. Цялото време си е представил как целият този ужас ще приключи, ще отиде в университета и ще продължи да преподава лекции. Да. И така и става. Така и става, да. Да, той оцелява. Те са малцина, които оцеляват. И е негов цитата, който казва: ако знаеш защо, можеш да преминеш през всяко как. Това са негови думи. Настрахвам целия в момента. Да, затова казвам, че книгата е велика и си заслужава, защото е от първо лице, от лично преживяване. Точно такива книги ми харесват, където са с истинска история, вкарани в практика, неща, които може да практически да направиш и неща, които са и ментално да те заинтригуват, като различните техники, там начина му и цялата история е много... Аз я слушах буквално на един дъх, уникална книга. Да, тя е много дълбока и може да намериш много скрит смисъл в нея. И аз съм на принципа, че ако прочетеш нещо веднъж, ти просто го правиш за памет. Добре. За втори път го правиш за разбиране и за третия път вече за усещане на нещата. Бях гледал един подкаст, където точно обясняваха за четенето на книгите. Реално имаше един човек, който казваше: оставил съм си книга на Наполеон Хил и това е единствената книга, която чета през Хикс период, там 2, 3, 5, 10 години. Вика, защото ти един път горе-долу това, което ти кажеш, я прочетеш, ще запомниш нещо, втория път ще го разбереш, третия път ще го усетиш, но както казват хората, повторението е майка на знанието. И съгласен съм. Забелязвам, че чета много книги, примерно чета, обаче примерно от 48 закона на властта почти нищо не ми остана в съзнанието и в ежедневието. Аз си мисля, че през различните етапи от живота ти започваш да имаш различен мироглед за нещата. Ако я прочетеш сега, ще имаш... Препрочитал съм. Тя не е много, как да кажа, житейско ориентирана. Няма значение. Колесницата на боговете се нарича. Добре, окей. Това е от Ерих фон Деникен. Да, знам. Да, тя уникално. Малко ориентирана в... Кажи го, не? В това, че някога сме били посещавани от извънземни. В извънземни, направо да си го кажем. Дай да отворим тази скобичка, защото в последните 6 месеца започнах да се съмнявам в някои неща, които мислех, че са... не съм ги подлагал на въпрос, хайде така да кажем. И винаги съм вярвал, че има извънземни. Аз лично съм виждал НЛО
Нали, Според мен това е много нелепо. Вярвал съм в извънземни. Те са там. Така ли, да. Вярвал съм. Това е някаква глупост. Аз знам, че има извънземни. Виждал съм НЛО. Какво точно е сега, дали са извънземни, дали са военни и така нататък, не знам. Но НЛО, не идентифициран летящ обект, едни светли, едни триъгълници летящи. Да, това е добре да се изясни, защото НЛО-то може да бъде, както може каза, да бъде военна техника. Която просто не е позната. Да. Може да, точно така. Не мога да твърдя, че съм виждал извънземни. Но знам, че ги има със сигурност. Може да не са така, както си ги представяме, но мислиш ли, че ако защото моят филм е, че може би Земята не е кръгла. Ти като геолог сега искам да чуя твоята гледна точка по въпроса, защото попадам на доста различни мнения, попадам на доста интересни факти, говорим за факти наистина. И не казвам, че вярвам, че Земята е плоска, но не го и отричам. И ме интересува твоето мнение като геолог. Какво и мислиш ли, че сме летяли въобще в космоса? Значи, първо, моето мнение е, че аз много харесвам хора с екстравагантно мислене. Било то да ми вярват в плоската земя или че земята е костенурка или каквото ще да е. Аз съм геолог, знам, че земята е кръгла. Добре. Защото се случват определени процеси, характерни за кръгли обекти. Добре, за плоски няма как да се случи. Но и аз имам своите представи и съмнения за някои неща. Например, това, че ние като геолози знаем, че Земята е над 4 милиарда години. Това е изключително голям период. Хората не могат да си го представят. Ти не можеш да си представиш следващите 10 години какво ще стане, представи си 4 милиарда години. Мозъкът не го поема. Абсолютно не мога да си го представиш. Дори това число да го напишеш е плашещо. Да. Аз даже не съм сигурен, че повечето хора могат да го напишат. Възможно, да. 4 милиарда. Не знам с колко нули. Просто това е един много голям интервал от време, за който могат да се случат изключително много неща и не вярвам ние да сме били първите. И няма и да сме последните. Така че това ме навява на мисълта, че ние като същества имаме вече способността да модифицираме разни неща. Било то животни, да модифицираме. Генно инженерство. Да. И сме способни да променяме структурите на растения, ако щеш на животни. Някои са се осмелили да посягат вече и на хора. Даже наскоро преди няколко месеца бях чел за един китайски учен, който е правил генно инженерство на близнаци в утробата на жена, като едното от децата е било с генетично заболяване, той е отстранил гените, които са проблемни и детето се е родило без проблем. Това е нож с две остриета, защото ти можеш да модифицираш човек по този начин. Мога да го изкараш с определени параметри. За това му негово действие китайското правителство го изпратило в затвора. Той в момента е подсъдим и е затворен. Това ме навява на мисълта, че ако ние го можем, защо някой с по-напреднала технология да не го може? А ние самите да сме продукт на генно модифициране. Точно така. На нещо извън нашата планета. Представи си някаква планета, някой си пътува в космоса, Star Trek примерно, харесва ти, има условия, зараждаш живот и започваш да си грижиш за него, като за твое отроче, примерно. Пръскаш го с хора, създаваш определени правила, създаваш им религия. Даваш му знания. Точно така, даваш му знания, тласкаш го да се развива в определен добре, не хубаво, тогава аз съм много склонен да вярвам, повече да вярвам в тази теория, която е за генно модифицирано общество, създадено от по-интелигентно създание. Казвам създание, защото според мен не е задължително тези същества, които са направили, да бъдат материални. Тоест, те могат, ако искат да бъдат материални, но така си мисля сега. Това са само единствено спекулации в нашето съзнание. И ако се основеш на Библията, там пише, човека е създаден по Божия образ. По Божия образ, точно така. Да. Наскоро четох, че самата Библия е заимствала доста от книгата на мъртвите в Египет, примерно. Да, но да кажем, Библията е на едни 5000 години, примерно няма.
Библията мисля, че е точно на 2000, ама както и да е. За шумерските записи. Шумерските записи, да не записи, в които се говори, че звездните хора са слезнали и са създали човек. В Едемовата градина, където са създали Адам и Ева, там са първите прототипи. Сега като заговорихме за тази тема, Ерих фон Деникен е човек, който всъщност хвърля малко по-различен прочит върху нещата. Най-известната му книга може би е 12-та планета. Там се говори... Ами той е нарича Нибиро. Нибиро, окей, да, оттам идват анунаките. Нибиро, точно така, за анунаките, които идват, срещат нашия вид. Ние сме били човекоподобни или маймуни, или не знам си какво. Вкарват модификации и ти ставаш съвременния Homo sapiens. Да, аз съм на това мнение. Да, който според неговата теория не търпи никаква еволюция. Тоест, както сме аз и ти на нивото, което се намираме в момента, преди 6000 години сме били по същия начин. Същия начин, да. Просто сега имаме малко повече играчки. То като се замислиме, всеки може буквално да се замисли да види хората преди 2000 години и след 2000 години почти нищо не се е променило в човешката природа. Не си се променил, да. Еволюционно, нали, имаш бейсик статовете, които са ти и оттам нататък, нали, единственото, което се променя е това, че имаш достъп до някакво знание, технологии и така нататък. Дори бих казал, че хората в миналото са били доста по-практични и умни от настоящия човек. Чакай сега аз да те вкарам в една моя нова теория на конспирациите, която много ми стана интересна. Аз си бях казал повече няма да гледам такива неща, защото си пълня главата само с глупости. Става въпрос за The Old World. Там се говори това, че в близкото минало е имало хора гиганти. Първо, вярваш ли в това, че е имало гиганти на Вярвам, ние така започнахме разговора. Планетата е на 4 милиарда години, защото не е имало друга цивилизация. Да, имало е гиганти. Извинявай, че те прекъсвам. Ако трябва пак да го вържиш с Библията, там също се споменава. Това са били всъщност децата между ангелите и хората. Нефилимите, да. Нефилимите. Това са били гигантите, които при сношаване на човека с ангелите се появяват нефилимите. Да. Нали, това са... Нека го сложим в категория фантазии. Да, това е фантазии. Но ако имаш звездни хора и човеци с различни биологични характеристики и те се сношават по някакъв начин, си роди нещо трето. Нещо трето, да. Абсолютно. Да. Теорията е следната. Тези наши приятели, нефилимите, преди 200-300 години са имали технология, те са били тук на Земята. Обаче случва нещо така, че почват да бъдат изтрепвани. Сега от кого и как точно не знам. И на всеки 250-300 години се случва голямото прочистване, така да кажем. И примерно преди 250-300 години се е случило калното наводнение. Тоест земята, цялата на 80-90% от сухата земя е била наводнена с кал и много от нещата, които сгради и така нататък са зарити в кал, в тиния и така нататък и цялата повърхност се е издигнала поне 4-5 метра. Ти като геолог може това да го коментираш. Сигурно сте имали някакви скали, може да сте ровили някъде, нали? Да знаете, че има нещо такова, че има някакъв пласт, под този пласт почва някакъв по-различен, не знам, нали? Близко е до тебе, ми се струва. Ами аз като геолог мога да ти кажа, че ако това се е случило и точно е било покрито с скал, както ти го наричаш, със сигурност ще да има някакви артефакти. Има, да, това искам да кажа. Чакай. Има артефакти и... Вероятно има. Аз като геолог с моя малък експириенс не съм попадал на нещо такова. Но мога да ти кажа, че е изключително трудно да запазиш нещо в геоложки разрез. Сега да видим във Facebook дали ще ми излезе. В YouTube. Така, я да видим нещо. Това е нещо като библейския поток, обаче с каули. Да. They built massive star forts and cities with ornate architecture, and they had free energy
other advanced technologies too. Some even say it's people with giants. In the end, it's said that they were wiped out by a mud flood and that the World's Fairs were used to create its existence. Anyway, if you want to hear more about it, I just did a whole episode on my show. Горе-долу видя примерно, нали, дори има снимки на сгради, които са изровени, които са потопени под кало и като се разровят, нали, се откриват още някакви огромни врати. Тя гледаш някаква малка вратичка, то... ето, примерно... Виж къде са някакви прозорци. Нали. Така. Това е теорията, между другото, която напоследък се захласнах по нея. И ми направи впечатление, защо хората вече не строят такива готини колосални сгради, като на времето, които са правили. Просто защото няма технологията, която на времето са имали да ги правят. И виждаш, примерно, тия катедрали, които са в Рим, в Барселона. Ти беше в Барселона, сигурно си бил в катедралата. Да, видях я, доста е впечатляваща. Нали? Да. Защо вече не правят такива неща? Защото не знам, аз мисля, че времената са се изменили малко или иначе са времето по-скоро клони към минималистичния вид. Защото буквално виждаш всяка една сграда от новите прозорци, някакви само цялата в прозорци, нали, високо и това е. Да, ама в момента имаме... Може би си преселваме планетата, защото сега надхвърляме 7 милиарда, ако се върнеш 500 години назад сме били 4 примерно. Да, двойно по-малко. Абсолютно. И след 50 години може би ще бъдем 2 пъти повече. Или 2 пъти по-малко. Не се знае. Съмнявам се. Зависи как ще се развият нещата в Украйна. За къде си повече? На плюс ли да вървим или да се смалим по-скоро след, да кажем, 100 години? Не знам, може би ще има някакво паузиране, защото според мен технологиите ни осъкътяват в това отношение. Просто в миналото ти е било малко или иначе приоритет да си създадеш семейство. Да продължиш рода. Да, ако искаш така го приемай, да си създадеш семейство, да си народиш деца, да си грижиш, да работиш, докато сега си материално задоволен от всякъде, финансово, ако искаш като храна, ако искаш имаш кола, имаш абсолютно всичко. И не ти е нужно, разбираш, ти се чувстваш добре. И имаш достъп до много жени. Ти ако се ожениш, и ако по някаква причина жената ти те изнервя или не удовлетворява исканията ти, само си отваряш телефона и там те чакат още 5 жени. Има едно свръхзадоволяване, което не ти дава да уседнеш. И дори да създадеш семейство, изкушенията девнат от всякъде. Да, съгласен съм. И там е проблема, нали, с щастието, което коментирахме по-рано, че хората го бъркат с удоволствието. И ти постоянно искаш да консумираш неща. Удоволствие. Точно така, консумираш неща, които ти носят удоволствие и кажеш, аз съм супер щастлив. Нали, много жени, много пари, много коли и така нататък. И мисля, че са били различни времена и тия грандомански работи. Лично не ме впечатляват. Какво като си направил катедрала 1500 квадрата и 600 метра висока. И в същото време ние живеем в апартаменти, които са по 40 квадрата. 4 на 4. Примерно, да. Само да вметна, теорията за тия катедрали реално не е за, нали, някакви катедрали тип християнски помещения и така нататък, защото катедрали има, нали, в цял свят. Тяхната теория на този отвора, от който ти показах, е, че тези катедрали, те са устройства, чрез които използват етерна енергия за добиване на електричество, за лекуване и повдигане, нали, на вибрацията. И примерно, когато влезеш в тази катедрала, нали, има орган или там нещо, което излъчва много силна вибрация, честота, звук по някакъв начин. Когато се задвижи този орган, тази честота, самото помещение така е устроено, защото ти сигурно
си разгледал, нали, вътре уникална асиметрия, структури и така нататък, много сложни неща. Абсолютно симетрични са, там почти няма асиметрия. Не асиметрия, а точно симетрично. Така развива вибрацията, че тя лекува. Съгласен съм. Дори преди около седмица гледах едно видео за това как определени честоти действат на клетките. Ето 528 Hz. Това се пречупва през разни говорители. Най-добре е когато го чуеш директно от източника. Да, съгласен съм. Всички тия мандали там и барабани и така нататък. Затова живата музика си е жива музика. Нали... Там честотата е истинска. Тук се пречупва през много говорители и така нататък. Тук се минава през компресията и 1000 Херца да е, т.е. става 440. Съгласен съм, музиката лекува според мен. Как беше, може ли пак да кажем на хората цитата за музиката? Ти го каза на мен, но да го кажем. Не знам дали мога да го кажа правилно, ако не го объркам, но музиката е математика, а математиката е музиката. Добре, точно така. Едното пречупено през съзнанието променя външният ти свят, а другото прието чрез сърцето променя вътрешният ти свят. Добре. Повторението е майка на знанието и сега наистина, тъй като вече сме и в разговора и съм потопен, го и през сърцето мина в момента това, което ми каза. Абсолютно. И не знам, мисля, че словото също лекува и музиката и въобще това е едно от сетивата, на които разчиташ. Сега като каза за словото, дали ти ми беше пратил за Васил Левски на Цанов клипа? Не помня. Каза ми, гледай този клип, точно така, ти ми го беше пратил за Васил Левски и масонството. И ми направи впечатление, Васил Левски, като е бил в някакво училище там, е пел народни песни точно заради това нещо, че по този начин те са лекували, нали, и са повдигали духа, защото носят определена енергия в себе си. Това е вибрацията. Ти дори да си глух, ти ще усетиш. Тялото ти ще усети. Защото тялото си има собствена оперативна система. Както каза, че тялото и разума са свързани, аз съм съгласен, връзката е двупосочна, но когато се случат определени неща, то реагира, въпреки твоите предпочитания. Нали, искаш да го накараш или не. Не е случайно отиваш по разни спа центрове, където има релаксираща музика или те докосват, нали, правят и разни масажи, на хидромасажи. Точно така. Всичко това активира определени процеси в тялото. Релаксира, дава предимство на някакви биохимични процеси да се задействат. Сега в тази книга, която четох на Джо Диспенза, той много силно акцентира на това, че реално в по-голямата част от нашето ежедневие тялото е ума, а не ума да е ум. Тоест, какво иска да каже с това? Примерно, изпадаш в стресова ситуация, тялото ти реагира и се чувства по определен начин. Оттам в ума ти почват да се създават определени мисли, които отговарят на чувството ти. И оттам, нали, то връща от мисълта към чувството и става, нали, затворена верига. И той казва, тялото е ум. За да бъдеш, нали, ти господар, трябва да вземеш силата от тялото и да я вкараш в ума и умът ти да бъде ум, а не тялото ти. Защото прано, да кажем, ако те е страх от кучета, ще видиш куче, ще се изплашиш, тялото ти ще създаде хормони, които активират страх. Страха ще създаде мисля, от това куче ще ме ухапи. Тая мисъл ще създаде чувство, аз съм застрашен, така, бий се или бягай, нали, нещата, които говорихме по-рано, докато ако се отдръпнеш от емоцията, може да позволиш на ума да бъде ум и да прецениш, окей, аз се чувствам сега така, но това релевантно ли е? Не знам, това не беше много въпрос, това да ти кажа честно. Нека го разгърнем като тема. Аз, както ти казах, според мен връзката е двупосочна. Да, точно така. И не случайно съществува фразата здрав дух, здраво тяло. То е двупосочно. И се сетих за един експеримент, който е бил проведен на психоложка основа на един затворник, на който са го вързали и е бил с присъда смъртна присъда. Те са го вързали на стола и са му завързали очите. И са му казали, нали, че ще го убият по
един не толкова болезнен начин, като му прережат вените на ръката и ще оставят кръвта му да изтече. Да. Връзват му очите, обаче не го порязват. Надраскват го там с нещо, примерно с хартия или някакъв тъп нож, да му създадат представата, че точно така, илюзията, да му създадат, че е порязан, слагат кофа с вода и някакъв парцал с капеща вода. И той от самия звук, от това, че чува, получава инфаркт и умира, без да има кръвозагуба. Точно така. Така че това може да ти даде яснота за това колко са свързани сетивата и представата за нещата с тялото. С ума и с тялото, да. Точно така. Нещата са изключително свързани. Знаеш, че аз в свободното си време и като хоби се занимавам с това да правя масажи и като цяло изучавам техники за възстановяване покрай спорта. Тъй като имам изключително много травми, първо започнах да се обучавам, да се лекувам сам себе си. Абсолютно самолечение. И след това да помагам и на хора, които имат нужда. И малко или иначе изкарах няколко курса, нали, за тай масаж, за боен терапия. Имам някакви познания за класически масаж и най-различни техники за дишане, студените душове, гладуването и всичко това, като го прилагам, разбирам колко е важна психическата нагласа и физическата. И двете са изключително свързани. Ти чрез движение и чрез активности, тренировки, спорт, дори ако искаш да свириш на музика, това ще тласне съзнанието ти към определен аспект. Но го има и обратния начин. Ако медитираш и се самонастройваш с мисли, това ще тласне тялото ти в определена посока. Нещата са много свързани. Всякът каза за свирене, за медитация и за представяне. Пак експеримент, проведен от книгата на Джо Диспенза, го видях. Разделят две групи хора, като на едните им дават да се упражняват на пиано, които не могат тотално нищо, за позицията на пръстите, така. А на другите им казват, трябва да си представите как ще свирите на пиано, без да имат пиано до себе си. И излиза така, че реално са почти сходни резултатите с хората, които физически се упражняват и го правят, и с хората, които само си представят, че свирят на пиано. Тоест това, което си говорихме, ти самия ум да го премини през тялото ти, през мисълта ти, да усетиш сякаш свириш, създава илюзията в тялото, в съзнанието ти, в теб, че ти го правиш. В какъв аспект са били резултатите еднакви, не те разбрах? Че примерно като... Какво са постигнали? Точно това ми се губи. Точно какво беше сравнението, дали са се научили по-бързо да свирят или... Или нещо просто се е случило в тях, аз не разбрах. Идеята беше така, че един вид все едно хората, които свирят наистина на пиано и хората, които само се представят, се движат в една и съща, нали, крива на ученето си. Не хората, които само се представят да изостават в това да се учат да свирят на пиано, а хората, които го правят наистина да продължават. Добре, разбрахте отчасти, но не съм сигурен, че всички хора имат една и съща представа за нещата. Аз това го забелязах в университета и имаше дисциплини, в които ти трябваше да работиш с въображението си. Трябва да имаш пространствено мислене. Аз лично мисля, че имам доста добро развито пространствено мислене и си представям нещата в доста добър детайл. И чрез зрението си, като виждам някои неща, почти мога да ги репликирам. Ако не съм ги правил никога през живота си, но има хора, които това им е много трудно. Те имат други развити качества, но това им липсва. Конкретно това, което искам да ти кажа, че имахме дисциплина кристалография, която се нарича в университета. Там трябва да имаш пространствено мислене, да си представяш нещата в 3D модел, да ги виждаш
и да знаеш как се случват. Имаше хора, които не можеха да го направят. Или структурната геология, примерно. Там също трябва да си представяш нещата. Как са в дълбочина, примерно. Какво се случва в дълбочина. Да влизаш в тях. Точно така. Като видиш едно тяло как затъва, ти трябва да си го представиш в дълбочина. Имаше хора, които просто не им се получаваше. Между другото, книгата на Илон Мъск точно това се казваше, че самия Илон Мъск има точно много добро пространствено мислене и може да си представи, нали, 3D модел на колата, нали, за Тесла конкретно. Се говореше във всеки един детайл как ще се огъва под определена светлина, нали, как ще изглежда. Точно така. Никола Тесла също е бил. Това са хора, които се наричат визионери. Да. Аз също смея да твърда, че имам доста добро развито такова качество и си представям нещата в доста голям детайл. Какво трябва, правилно, как се използва това мислене? В смисъл да си представиш обект, примерно да кажем някаква кола, как се движи по пътя ли, или нали, как мога да си създам пространствено мислене, да видя дали мога да го направя или... Ами точно така, както го описа, да си разиграваш разни сценарии в съзнанието. Не знам, чувал ли си някога за Lucid Dreams и осъзнато сънуване? Да. Когато бях студент в 3-4 курс, бакалавър, аз знаех за това нещо преди да стана студент, но тогава реших да вложа малко повече време и да видя какво ще се получи. Това е така нареченото осъзнато сънуване, в което ти диктуваш как да се движат сънищата ти. И го развих до такава степен, че съквартирантите ми в стаята казваха, че аз спя, но аз не съм напълно заспал. Аз бях буден и сънувах в същото време. Не мога да го опиша с думи, усещането е много готино. Ти помниш абсолютно всичко от съня и ти го диктуваш. Това е като някакъв филм, който ти създаваш. Прожектираш си го. Абсолютно. И това нещо мисля, че най-се доближава до 3D. Абсолютно 3D модел. Ти просто отиваш някакъв друг свят, където има съвсем различни закони. Физични. Можеш да летиш, можеш да караш кола, можеш да правиш всякакви чудеса. Просто е сън. Но ти го помниш в детайли. Помних абсолютно всичко. И до ден днешен, като сънувам, сънищата са ми изключително колоритни и ги помня, да. На 90% помня абсолютно всичко. Често ли сънуваш? Да, даже онази вечер жена ми каза, че съм станал в 2 часа и съм почнал да се смея на сън. Ти между другото имаш такива тенденции, аз, нали? И аз съм забелязал. Чак такива работи няма. Ама да се смея искрено с глас на висок тон. Да, така съм те забелязал и също от време на време някакви странни звуци. Се издавал и даже единия път си спомням, ти беше заспал, аз нещо цъках на компа у вас и нещо почна да говориш, аз викам, то на мен ли говори, се обръщам, очаквам да си буден, спи, нещо си говори. Ами май на доста хора се случва, просто аз ти казвам, че аз си ги помня сънищата и много често се вдъхновявам от тях. Много често черпя идеи, аз съм ти споделял на тебе, че много от идеите ми идват от там. Да. За писането, за братството, за финансови проекти и това нещо, като го сънувам, после го разписвам на един лист, защото иначе ще го забравя. Сега като каза финансови проекти, искам да ти задам въпроса за криптовалутите. Значи ти наскоро ми спомена, нали, че си инвестирал, нали, в криптовалути, а беше анти това. Може ли да ми обясниш, защото аз винаги съм бил за още от когато разбрах криптовалути, когато направих проучването, разбрах, че това е бъдещето и въобще, нали, нямало е някакво съмнение дали това ще върви, дали това не е някаква измама и така нататък. Има криптовалути, които са измами, които се правят за пари, но в базата си криптовалутите за мен са бъдещето. Как ти тръгна от човек, който не е криптовалутите, хикс тотал, до окей, ще инвестирам криптовалути? Няма много какво да кажа по тази тема. Мога да си призная, че беше така. Супер скептичен. Един колега ме убеди от работата ми. Разясни ми малко как точно функционират и по-конкретно за биткоин.
и честно казано се влюбих в идеята на биткоина. Която как се обясняваш ти? Ами самата идея, че няма да те таксуват за транзакции, няма да те следят, аз и ти може да си прехвърляме пари без никой да ни държи сметка, не минава през банки, не минава през нищо. Да. Тази идея ми хареса и започнах да вярвам в нея и по този начин влезнах в криптосвета. Да. Харесва ми като идея. Не ми харесва това, че някой трябва да разполага с твоите пари. И примерно, ако сега се сещам за един пример, мой познат, който разполага с определена сума пари в банката, отива и казва, аз искам да си изтегля парите, ще ги инвестирам или ще си купа еди какво си, и банката започва да му задава въпроси: откъде разполагаш ти с тия пари, какво ще правиш с тия пари? И не разбирам каква е идеята на банката. Коя е тя, че да ти държи сметка за твоите пари, да. Ти си ги дал даже. Точно така, и тя се разпорежда с твоите пари, нали, правят някакви схеми, отдават заеми и така нататък. Сумата не беше голяма, примерно 300 хиляди лева. Сметни, дори. Да, 300 хиляди лева. Не говорим за милиони. Не говорим за милиони. И това най-много ме поблазни в криптовалутите, че никой няма ти държи сметка. Ти разполагаш със собствените си пари, аз и ти си правим търговия, няма никаква такса. Дърпаш си ги. Абсолютно, всичко се случва на момента. Да, всичко се случва на момента. Няма никой да ти държи сметка за каквото и да било. Да. Също на мен за биткоина конкретно ми харесва, че има определена бройка. Не може повече да стане, нито по-малко. Просто е така. Това е решението на проблема с инфлацията. И точно това искам да кажа, че как се води термина? Деинфлационен ли, как да го кажа? Обратното на инфлацията. Тоест, ако днес един хляб е 1 биткоин, след години няма да е 2 биткоина, ще е 0,5 биткоина. След още повече години ще е 0,2 биткоина. Обратно на инфлацията, нали, ще става. Ами, хващаш ме малко бос на тази тема. Да, но мога ти не си запознат, разбирам, просто ми беше... Хареса ми идеологията зад криптото. И конкретно за биткоин, защото, както ти каза, има изключително много разнородни криптовалути. Някои се сриват, някои бързо изчезват, правят се за пари. Да, доста е волатилно и спекулативно. Както можеш да забогатееш за ново време, така можеш и да си изгубиш парите за ново време. Да, със сигурност. Правили сме го вече. Но, аз съм го правил, така че... Да, също съм губил големи суми, но... Това е част от играта. Абсолютно. Аз не се определям като материалист, така че ми е плюс-минус някакви пари. Добре. И съветвам всички хора да се ориентират към криптото. Преди да сме приключили. И аз съветвам и така го усещам. За да унищожим банките, защото те в момента правят контратака, като си създават собствени криптовалути. И в същото време оплюват биткоина. Само да кажем, банките, които толкова много говорят против криптовалутите, почти вече всяка банка е част от, не всяка, но доста големи американски и европейски банки са вече към XRP, която XRP клонят за бридж валута, т.е. между, да кажем, ако има дигитален долар, XRP и другите криптовалути или потребителя, който ще е. Защото тя може да обработва много голяма информация по много бърз начин и парите да минават бум-бум-бум, буквално мигновено. Ако сега ти пратя 1 милион, за една секунда или там веднага да стигне до тебе 1 милион. С минимални такси, транзакции и така нататък. Да, просто в техния случай ще бъде регулирано. Но точно така ще бъде регулирано, всичко ще се следи, ще се знае ти колко пари имаш, каква ти е миналото ти с парите, аз на тебе колко пъти съм ти пращал, колко пари откъде са дошли. И това всичко се прави за контрол. Абсолютно, да. Да има следене. И наскоро бях прочел една статия, че до 20 $20,000 няма да следят оттам нагоре, всичко ще се... И моята теория, моето предвиждане е, че ще сринат нарочно икономиката и ще сринат нарочно долара, за да могат да прокарат дигитален долар, който да бъде от всякъде следен и да няма скрито покрито и всеки да е в системата и да когато станеш неудобен, спираме от системата, както Андрю Тейт му
изключиха. Банки, манки, Фейсбук, Инстаграм, всичко просто го изтриха. Да, това е другото острие на нещата. Не знам доколко може да се направи нарочно, защото говорим за глобален мащаб. Не може просто една-две държави да взимат само синдикално решение за цял това не е цял държави, свят. защото това се определя от как се казваше резерв там в Америка? Федералния резерв. Да, федералния резерв, който не е обвързан с нито една държава. Реално федералния резерв е частна институция и всички валути по света са свързани с него. Така е, но се създава нов съюз на фронта. Да, виждам. Сме чували за БРИКС, който ще може би конкурентната валута. Става интересно. Те дори кандидатстваха с собствена валута на съюза и в момента чака одобрение. Подплатена с злато. Доколкото разбрах. Тя ще бъде подплатена с злато, за разлика от долара, който се отказал преди няма 100 години. Да, и българския лев само също да вметнем, че също е бил подплатен с злато. Да, нали, това в момента сме обвързани към еврото, но не знам, според мен бъдещето е в криптото, но както казахме, има и друго острие. Ти сам го спомена, че могат много лесно да ни контролират, защото всичко е в дигиталния свят. Ти можеш да бъдеш лимитиран по всякакво. Но винаги ще има децентрализиране, нали, валути, които вече е въпрос на избор и въпрос малко човек да са обучи на това как да се възползва от нещата, защото криптосветът е първа навлиза. Те първа се говори, ето виждаш, нали, от човек, който беше против, за известно време стана за, те първа сега почваш твоето пътешествие в това нещо, света се развива, криптовалутите няма да изчезнат според мен, така че предстои да видим какво ще се случи. Бях против, защото не бях запознат. Точно така. И съветвам всеки един, който със сигурност всеки един човек вече е чувал за криптото. Нека малко да прочете и да се информира да и се сам просветли да в това направление. Да. Мисля, че биткоин дава една доста добра алтернатива за бъдещето. Така че купувайте биткоин. Купувайте биткоин. Да, между другото имаше пъмп тия дни. Така че купувайте. Така ли? Топ. Много добре. Много добре. Купувайте. Направете проучването си. Това не е финансов съвет. Ние не сме финансови съветници. Ние сме просто двама мечтатели, двама визионери, дървени философи със сигурност, които споделят тяхните виждания и идеи за света. Чао от нас и това е. Ай! Постоянство с Тони Тончев. Ай!